Сега не мога да направя момент на тъпа физиономия. Направи няколко тъпи физиономии, защото те снимам вече. Требвам да точим и така чака. Добре. Аз съм гръб. Така не чака. Те е пълно да цени. Кой? Да цени. И цигари има. А ти мога продължаваш където си на дървото. Тя не чу. Ехо, мога вече да тръгваш. Колко ще почиваш? Какво става, Петре? Да, той има пред мен. Сега там се закачи, защото ще ти тласне. Трябва да прехвърлиш ремъците. Брата, ще гледам сир. Когато поминеш по-бавно от мен, брат. Виж ти по-гад. Тук е супер удобно. Това ли? Ми качвай се, не си стигнал отгоре. Удобен момент ли имал телефон? Ами ми так, къде се мъчи? Да, какво става? Как е, вате? Екстра. Чакай сега, Това гледка има тук. Вие продължавате всъщност на двора, не може да излезем от тук. Абсолютно. Аз имам клипче, така че... Екстра. Ще мога да видим как сме си измурили на макс. Чай. 100 трябва да се използва. Такова и си ремъците, Петре. Абе, на къде? И нагоре, на къде? Той е то дребна риба. Да не почне да това нещо на едро, съдиш да Има и камък, където го е направил, той е така това. Трябва целият като е другата. Ох, ще тъмно. Този изор. И той точно тук е павилион, после мога да ти покажа самия камък. Там е най-готино с кръка на страни. Точно. За изорите големи. Това всъщност. Само човек. Спукат от глоби. Ах, махни се, гадна пчела, махай се. Тук нагоре си сипете. Спечо, закачи си връзката на стъпалото. Закачи се на стъпалото, за да се прехвърлиш. Аз гледам на къде. Нагоре, да, и там излизаш. Добре. Снимате ли? Его ми така почти след мен. Айде, излизай! Я последно погледни назад, преди да паднеш. Не падай! Това ще е много интересна снимка. Ето това е снимка. Айде, качи се! Хайде де! Така, мамен бутни! Да ти подам ръка! Кръг.
Обаче там каква инвазия, еш колко чук хора. Те там нарочно Като маймунки са се накачили.